Ти каза акробат, а ние тук като чуем нещо такова, моментално ги поставяме хората в някакво изпитание. Не, и сега... Само сме... това, но само трябва да направиш. Мортале. Не, друго е, друго е. Сега, ти топките съм сигурна, че ги владееш по абсолютно всички възможни начини. Кои топки? Волейболните. Спортните. Спортните. Правилно казват, нали, ако мъжете знаеха жените какво имат главите си... Да, нали? Щяха да са по... до там. Значи, ето сега мигновено ние съчетаваме твоята акробатическа... твоето акробатско минало с топките по някакъв начин и ви поставяме в изпитание ти срещу Иво за следното нещо. Задачата ви на вас ще е да задържите, имаме таймер, да задържите максимално дълго време във въздуха три балона. Три балона. Добре. Ще се смисли, че ще се справиш. Айде, Иво, да опитам. Да, Иво ще започне първи. Нещо... В началото изглежда лесно, но после нещата се разпиляват по всички възможни посоки и тичаш като гламав напред и назад. Аз да се вличам тогава. Не, виж, дай да го видим Иво как ще се, какво ще направи. Ако се справи много добре, аз съм правил... Знаеш, какво ми казаха в ухото? Що път да не се съблече? Да. Полиза или подозриза? Какво ти сърце ти даде? Готов ли си, бе? Аз съм готов. 3, 2, 1, старт! Свърши! Айде, край! Добре, добре, добре. Колко? Я да видим сега. Ще облича! Еми, трябва да се облича. Гледай каква ръка. Ти така, така да го направиш. Да, ще ги залепи. Да, видим сега. Готови ли сме? Айде, да видим. 3, 2, 1, старт! Ники! Опа! Край! Еми, май загубих тази игра. Стопките ти по-добър, май. Чакай да видя какво ще ми кажеш слушалките. Свикнал съм с една. По принцип само с една и заради това малко ми е трудно. Да, виж къде стигам, виж къде стигам, виж къде сме. Супер сме. Победител е Иво, беше в цялото това нещо. Браво, Иво! Браво, моето момче.